Албенка, днес ще ни разходиш из много интересни места. Така е. Древни култури, индиански ритуали, магични. Да, Гала, всъщност това е една среща, която преди доста време се случи. Отлагахме поради различни обстоятелства, но ето дойде времето в момента и смятам, че наистина е много подходяща темата в момента. Индианските култури, изобщо нативната култура, носи огромна история, хилядолетна история и много... с много уважение към живота подхождат и ми беше изключително интересно да се срещна с Краси, който имам удоволствието да познавам преди, може би, 4-5 години се запознах с него. Едно младо момче, което пренася тук всъщност тази култура и тези ритуали в България и благодарение на него имаме възможност да се докоснем до тях. Аз самата станах част от един ритуал, който се казва Темаскал. Чувала ли си за него? Нещо, май ти си ми казал преди време, само като има или ти, или Асия. Някой, но не. Да. Темаскала е или така по-достъпно до хората, наричат го индианската парна баня. Също така носи и в различни култури и народи може да се срещне и като инипи церемония. Това е една много интересна церемония, която всъщност се използва като превантивна медицина от древните култури. Така да запазим здрави както физическото, така и духовното си тяло. Освен това, тя е много полезна за, на чисто физическо ниво. Рей, само това не го яш. На чисто физическо ниво изключително много подобрява кръвообращението. Използва се при различни физически проблеми. Разбира се, хората с проблеми с ръцето, както и с сауната и парната баня, не е окей да участват в такъв ритуал и не е препоръчително. Но иначе има изключително много позитиви за физическото ни тяло. Предлагам ти да видим сега видеото, което съм подготвила. След това ще ти разкажа за моя личен опит с Темаскала. Изобщо повече подробности и ще ти покажа и някои неща, добре, които Краси ми донесе. Представили ли сте си някога, че недалеч от София, в малко село край Правец, сред уютно сгушените керамидени покриви на къщите, може да се натъкнете на автентично индианско типи и да станете част от една от най-древните достигнали до наши дни церемонии, наречена Темаскал. Корените му се простират столетия назад в индианските култури и съгласно техните разбирания символизира завръщането на човек към момента на пораждането на живота. В България тази стара традиция пренася и продължава Краси Костов. Млад разказвач на легенди, българин, търсещ и намиращ дълбоките корени на човешката раса и вярващ, че обединението е пътят към по-добър живот. Краси, тук е много интересно, защото някакви цветове има и съм сигурна, че те имат значение. Моля ти се ми разкажи за него и да се качваме нагоре. Тук е червеното. Точно така. Всеки един от тези цветове, освен красота, внася някакъв смисъл, който е свързан с посоките. Червеният цвят символизира изтока, жълтият цвят символизира юга, черният цвят символизира запада и белият цвят символизира севера. Те имат още 3 цвята или общо 7, като обръщат внимание на цвета нагоре, с синия цвят към небето, надолу към зеления цвят майката земя и по средата или в сърцето, където е, нали, великият дух според тях, с лимония цвят. Колкото по-назад във времето се връщаме във всяка култура, толкова по-общи елементи намираме с другите култури. Кажи ми за традицията на Темаскала. В основата си това е една традиция, една форма, която е запазена през хилядолетията до сега в автентичен вид по земите на Мексико, където се нарича Темаскал, и по земите на Северна Америка, където се ползва от индианците, Лакота и всички останали племена. Там се нарича инипи. И това е една, в същността си, една практика, може да се нарече дори така, която носи разбирането за превантивната медицина. Нещо, което да помогне на тялото ти да се изчисти от всякакъв вид токсини, физически натоварвания. И емоционални. И емоционални, и ментални. Така че
да няма нужда да стигаме до лекари. Много често, като говорим за различни церемонии, особено идващи от Южна Америка, индианците, се чува думата медицина. Кажи ми, моля те, като чуем тази дума медицина, какво всъщност да разбираме под нея? В съвременния свят медицината е аптеката и това е медицината. Всъщност най-лесният начин да се разбере, или може би най-трудният да се разбере думата медицина е, че всичко е медицина. Така казват старите индианци. Темескала също е медицина в една такава форма. Ароматите, благовонията, които се поставят върху камъните, също са медицина. Те нямат някакъв специален ефект, освен това, че са ухаят добре, антисептични са и по някакъв начин показват уважение към това, което се прави. Казват, че всеки един човек може да бъде медицината за друг човек. И чак след това стигаме до разбирането им за медицини, които са свързани с, да кажем, растителния свят, каквато медицина е, да кажем, тютюна. Кажи ми, твоята първа среща с темаскала, кога беше, къде беше и изобщо как се запали по това? Моята първа среща с темаскала се случи преди около 9 години, когато за първи път се срещнахме с Алфонсо Перес. Това е един старейшина, може да го наречем, от Мексико, който дълги години прекарва в резерватите на Лакота. Може да се каже, че той беше човека, който ме запали. Имахме интереси към световната култура като цяло, но когато той дойде и ние влязохме за първи път в Темаскала, тогава някак си преживяването те кара да се чувстваш като че ли си бил там. И така под някаква форма ние продължихме да се учим и да практикуваме тази форма, да я създаваме и да я споделяме с все повече хора в България. Сякаш все повече млади хора се завръщат към земята. Защо мислиш, че се случва така? Ами, защото може би има нужда, назряла в нас самите, да намерим част от собствената си история, използвайки работещи инструменти, които са били части от нашата култура. И в този смисъл ние темаскала не го използваме като поклонничество на някаква индианска култура или нещо, което да е свързано с следване на неприсъщо за нас нещо. Напротив, ние се опитваме да пеем в темаскала български песни и да търсим общите елементи между тази форма и въобще нашата култура. В славянските народи под различна форма също са правени такъв тип конструкции и парни бани. Има сведения за траките, че също така тук са имали най-горещите бани, което подозираме, че са такъв тип. И много интересно, когато Алфонсо, така да се каже, ни даваше инструкции за темаскала, той казва: не правете индиански темаскал, вие не сте индианци, няма да станете индианци. Не ми искайте индиански имена, защото няма да ви ги дам. Вие си имате български имена, затова си правете български темаскал. И в разбирането на тази култура, индианската култура и нативната култура, стои разбирането за обединението на народите по света, именно посредством разликите в културата, разнообразието в различните култури и в различните форми. Магията на темаскала вплита в себе си четирите елемента – въздух, вода, огън и земя. Именно отдаването на почет към всеки един от тези елементи изгражда свещения ритуал и потапя участниците в пространство, където камъните оживяват, водата пее, а душата се чувства у дома си. Почваме да радим огъня сега. Почваме, да, ела насам, още насам. Ето, това ще бъде основата. Добре. Подреждаме я. Ето така, две дебели. Основата на всяко нещо е много важна. Е, как? Така. Всъщност, символично тук е енергията на огън, енергията на слънцето. Камъните сме ги подготвили от тази страна. Колко камъка има? Всичките ли ще влязат всъщност? Всичките ще влязат. За всяка фаза от темаскала ще има по 9 камъка. На колко пъти се вкарват камъните? 4 пъти, символично, към всяка посока. На изтока, след това на юга, така. След това на запада, след това на севера, нагоре към небето, надолу докосваш го до земята и след това към сърцето, нали, Великия дух, и го слагаш ето тук на изток. На изток. Аз ще ти помогна. Добре. Ейха! Супер. Краси, огъня е запален и започваме да покриваме темаскала. Ето е отробата. Това е отробата на майката земя, да. Да. Всъщност това символизира темаскала. Вие тук имате един по-голям и един по-малък. Да, по-големия, когато има повече хора, по-малкия има, когато има
По-малко. Тази вечер ще сте по-малко. Тази вечер ще сме по-малко. Обаче, тук има много камъни. Има достатъчно камъни. Топлина тук е важно отдолу да е възможно най-плътно, за да не излиза никаква топлина да не излиза. Mm-hmm. Красия, кажи ми сега един въпрос, който абсолютно всеки си го задава. Голи ли влизаме в Темаскала? В Темаскала се влиза по-бански, в Темаскала може да се влезе по халат. При сауната знаем, че има висока температура, а в парната баня има висока влажност, докато при Темаскала има едновременно висока температура и висока влажност. Тази среда не позволява на потта да се изпари твърде бързо и това включва защитните механизми на организма и изчистващите. И по време на Темаскала с водата, от която се освобождаваме, може да изхвърлим тежки метали в нашия организъм, именно заради тази висока влажност, едновременно с висока температура. Това всъщност за земите на Мексико е един голям темаскал. Това ли? Да. По-малки ли ги правят? По-малки ги правят. Именно ние тук сме грандомани. Ние тук сме грандомани българи. И те много ни се радват, защото когато дойдат са на широко. Сега започваме да правим, кажи ми какво. Сега започваме да правим един от инструментите в церемонията. Това е сърцето на церемонията или водния барабан. Барабан, в който са включени отново всички елементи. И както преди всяко важно нещо, искаме нещата да се с чистота да ги правим. И затова използваме и този пушък. Първо да ние като хора, които ще го правят този барабан, да се опушим. Така. Супер. И след това, като се едно изчистване на всички инструменти, с които ще се работи. Така над огъня, над дима. Да, също. Всяко нещо, което е тук, да участва. Дима пречиства. Това е като баба ми на бъдни вечер винаги ни караше да с тамян да накадим по ъглите, да изгоним караконджулите. Ами, смисъл е същия. Да, смисъл е същия. Ритмика линке, да тропиме, да запука душманине. Ритмика линке, да тропиме, да запука душманине. Да запука душманине, е ми мой не, е ми Оха! Албенка, индиански ритуал с български песни. Да, точно това каза и Краси във видеото, че всъщност и Алфонсо Перес, човека, който им помага да пренесат тези ритуали и културата тук в България, всъщност това им е казал. Вие не сте индианци, вие сте българи и правете български темаскал. Идеята не е да почитат индианските култури, а по-скоро да използват старите инструменти, които, им дава, които ни дава всъщност нативната култура, защото за нативните култури разбирането е, че няма разделение между народите и всички сме едно цяло. Този инструмент, между другото, е много интересен и той се използва заедно с водния барабан в церемонията Темаскал. Се използват заедно. Водния барабан са ниските честоти, а това е сонаха, се казва, вид маракас, който са високите честоти. И когато двете заедно звучат, се получава един среден тон, в който всъщност се крие магията. Каза Краси. И всъщност това е наистина много интересно. Ние, когато отидох на Темаскала, всъщност прекарваш няколко часа на огъня, в разговори, разказват ти за самата церемония, какво представлява, какви са, разбира се, всички символики в нативните култури. Индианците знаеш, че във всичко има символика. Перата, например, да. Казват, че те летят с живота. И това всъщност е символиката на перото, да летиш с живота и ти. И всъщност първо прекарваш известно време пред огъня, след това, когато дойде време вече да се влиза в Темаскала, се разделяте на мъже и жени. От едната страна влизат жените, от другата мъжете. И започват да се вкарват камъни вътре в това пространство, което е тъмно, отсякъде е оградено с одеяла. Тези камъни се вкарват на 4 пъти, за 4-те посоки се отваря вратата на Темаскала. Аз много се притеснявах, че ще ми стане лошо първия път, признавам си, от жегата. Но истината е, че дори така леко се придвижих към средата на Темаскала, защото
застанала по-близо до вратата. Изключително приятна атмосфера, много магична. През цялото време се пеят тези песни и всъщност се хвърлят различни благовония върху горящите камъни. Те се появяват едни искрици страхотни. Много наши благовония ли хвърлят? Или... Ами има и наши, но по-скоро индиански. Са повече... Да, по-скоро са... Чакай, не яш перото. Ето тук, например, ти нося едно много мое любимо нещо. Казва се копал. Това е тъмян, смола от дърво. Да. Помирише, колко хубаво мирише. Да, уха, и страхотно. Да, това ми е едно от любимите, един от любимите аромати. Казва се, индианците му казват хиляди благослови на копала. И всъщност той се, нали, наронва се и се хвърля върху камъните и искри много красиво. Много е магично, защото ти нищо не виждаш в темаскала, освен горящите камъни всъщност. Видяхме ли го на камерата? Видя се, да, мисля, да, че. Да. Също така, това е сладък корен. Пак се пали и отново за различни. А това тук е бяла салвия, която е едно от най... Да. Това е, ето, Краси ми го донесе, абсолютно автентично. Това е всъщност салвията, която ползват по време на церемониите. Да. И тя е изключително, каза, че всъщност в лулите, когато се слагат медицини различни за пушене, салвията е тази, която затапва всъщност лулата, защото тя пречиства и гони всички лоши духове, а със сладкия корен се викали сладките духове. Да. И тя мирише много интересно, като се запали. Има малко неприятно дори миризма, но пък е изключително силно растение. И така, и всъщност аз прекарах около 2 часа. Може би ти губиш представа за времето в Темаскала. Много е интересно и е много приятно. Освен това се чистиш наистина от всички токсини. Да. И сега в този сезон, пролетния, всъщност междинния между зимата и пролета, е много вируси, полезно. Буклуци, да. Да. Темаскала се провежда всеки уикенд. Така че всеки, който иска, може да се включи и да участва в това. Другите ритуали, за които искам да ти разкажа и които също се практикуват тук в България, благодарение на тяхната организация на Краси, Седемте посоки, това е танца на слънцето, един от най-древните ритуали индиански. Това е много интересен ритуал, който преди в миналото се изпълнявал само от най-силните мъже, тези, които са ловували, които са били най-издръжливи, защото ритуала изисква 4 дни абсолютно отдаване и се танцува около дървото на живота. 4 дни без храна и вода, като всяка сутрин и всяка вечер започват и завършват с церемония Темаскал. Това е идеята, за да се пречисти. Да. 4 дни се танцува около дървото на живота. Разбира се, в годините, и както Краси казва, тази култура е жива култура и тя се развива. Тя не седи статично, не е в музей да ходим да разглеждаме тези неща. Те се ползват непрекъснато и се развиват, както и човека се развива. И всъщност с годините церемонията се улекотява малко, по-малко започва да се танцува, но въпреки всичко 4 дни, 4 нощи непрекъснато танци. Започват да се включват и жените вече в днешно време. И танца на слънцето е церемония, която и България успява да си извоюва правото за Европа тук да се провежда. През 2018 за първи път се провежда такава церемония тук. Тази година ще бъде последната церемония танца на слънцето. Ще се почете елемента Земя. 4 години. Защо? Какво общо има Европа с индианците, че си извоюваме правото да я правим тук? Защото в различни държави се прави през 4 години и Краси успява да докара този ритуал тук в България. След нас продължават в Германия да го правят. И 4-те години, както казах, са 4-те елемента. Въздух, вода, огън и земя. И тази година ще се почете елемента земя тук в България, с което приключва, завършва цикъла всъщност и продължава в Германия след това. Другият ритуал, който е много интересен и който Краси също ми разказа за него, просто не успяхме всичко да включим в видеото, това е Vision Quest или търсенето на визия. Това е един ритуал, който всъщност отново изисква голяма отдаденост и смелост, бих казала, от човек. Краси се е подлагал на търсенето на визия в Испания под ръководството на Алфонсо Перес. Този ритуал изисква 4 дни и 4 нощи да се отделиш в планината, в гората. На едно обособено място взимат се 7 колчета, които ограждат с тези 7 колчета. Връзва се едно червено или различен цвят всъщност въже, което е с едни турбички,
които 365 турбички се правят, вързопчета, вътре да. С тютюн. Това са желанията на търсача на визия. И всъщност, ето това са турбичките. Ето тук се показва. Сега този прави с жълт цвят. Пак тук цветовете имат значение всяка година за различните елементи, за различните посоки. И всъщност седиш 4 дни, 4 нощи в пълно мълчание, без храна и вода, като се смята, че по този начин нали, ти задаваш и така своите намерения. Всяка година учиш, отваряш нова порта и учиш нов урок. Това е идеята. И всъщност е изключително голямо изпитание според мен, не само за физиката, но за психиката, за емоционалния ни свят. И смятам, че по този начин човек се опознава. А Венка има много малко време. Казах на колегите ми и те се изненадаха за този списък номер едно на ОНЕ. Да. Кажи ми, какво е това нещо? Ами това е, това всъщност в него са включени растения, които са забранени дори за изследване. А всъщност, според древните народи, това е така наречената медицина, за която и Краси спомена като тютюна. В различните народи има различни медицини. Те са изключително, как да кажа, изключително силни и изключително мощни лекарства, които са от растителния свят. Например, за южните народи това е ягуаската. Не знам дали си спомняш Педро Капо, един изпълнител, с който правих интервю. Да. Много спомни симпатичен. Го, да. Той разказваше всъщност в видеото, че ходи в Перу на такива церемония ягуаска. Те са за пречистване, така, за да. Отново изчистване на съзнанието, намиране на визия за живота ти. Mm-hmm. Друго, например, в Северна Америка пък е пейот. Това е един кактус, сърцевината на кактус. Да. Там се използва той в Сибир. Например, се използва... Това е и богата, което видяхме преди малко. Тя е в Африка, в Гибон. Тя е изключително силна и се използва при зависимости, наркотици, при наркотични зависимости. Да. Краси каза, че е много силно, много силно въздействие има. А тези, да, виждаме и както са, може би... Гъбите са за Сибир. Да. Също така. Какво значи? Нямат... Не могат да бъдат изследвани тези растения, не могат да бъдат този списък на ОНЕ. Точно така. Има култури, в култури, в които разрешено използването на тези медицини, но като цяло ОНЕ не позволява да бъдат изследвани, защото по този начин реално ние можем да ги вкараме в медицината съвременната, но те не позволяват да се правят тези изследвания. Учените обаче все повече настояват това да се случи, защото наистина това са ценни така съкровища от земята, от майката природата земя. Ни дава, да, които природата ни дава и можем да ползваме. Добре, Обенка, виждаме една реклама. Много беше интересно, разбира се, както винаги. И продължаваме след това. Наско беше, нали? Да. Наско. Добре. Виж, Наско ще сготви днес нещо много вкусно. Сигурна съм. Анди е готова с новини. Нещо ми казват колегите. Да, днес е време за хороскопа. Джина е подготвила интересни неща. Веднага след рекламата продължаваме.